Извън политиката в този час, лекарите от най-голямата общинска болница в Пловдив излизат на протест. Причината – от 6 месеца персоналът не е получавал пълните си заплати. Ще се намерят ли пари и дали протестът ще засегне пациентите, ще ни каже сега Благой Бекриев. Слушаме те, Благо. Добър ден! Десетки лекари, медицински сестри и помощен персонал в този час излязоха на протест пред здравното заведение. Те ще останат тук близо 2 часа. Не целият персонал протестира, защото вътре има и пациенти, за които те трябва да се грижат и да лекуват. Освен за заплати в болницата няма пари за лекарства и консумативи. Дълговете на здравното заведение са за близо 2 милиона лева. Лекарите, а и персоналът на здравното заведение от 4 месеца насам получават само по 60% от възнагражденията си. Тук до нас е Флора Димитрова, която е акушер и председател на една от синдикалните структури в болницата. Кажете ни какво е положението. Добър ден. Първо да ви коригирам. Не 60%, 70% и 85%, а за този месец успяхме да вземем 100%. Нашето събиране днес тук не е против, протест против, а е протест за. Затова да съобщим на нашата общественост, че МБАЛ Свети Мина работи с пълен капацитет, въпреки тежкото финансово състояние. И бавенето на Общинския съвет и на Община Пловдив, да, като наш принципал, да вземе конкретно решение за съдбата и финансирането на болницата, ни довежда до положение да не знаем срещу какво и още колко трябва да изтърпяваме това тежко финансово положение. В крайна сметка работещите тук работят с пълен капацитет, с пълната си отдаденост и не знаят кога и какво ще се случи с тях. Какво искате вие от общината? Общината трябва да вземе бързо решение каква ще бъде съдбата на, на здравното заведение. От общината, доколкото знаем, болницата иска от общината 1 милион лева, за да покрие част от задълженията си. Кметът на Пловдив Иван Тотев съобщи, че в този момент общината няма средства, които да отпусне на здравното заведение и варианта за спасяване на болницата е тя да бъде слята с друго общинско здравно заведение. Благой Бекриев за протеста на лекари в Пловдив.